Добър вечер, това е Посвети у нас. Започваме с новина от последните минути. Сенатът на Съединените щати оправда Доналд Тръмп в процеса за импичмент с 57 гласа за срещу 43 против. Обвинението срещу него беше едно – подстрекателство към бунт. Така, Тръмп е два пъти оправдан след опита за импичмент през 2019. По-рано днес влиятелният лидер на сенаторите републиканци Мич МакКонъл заяви, че ще гласува за Тръмп и така оправдаването на бившия президент стана по-вероятно. Освен това, двете страни в процеса се договориха да не изслушват свидетели, каквото беше искането на обвинителите. Членовете на Камерата на представителите бяха обвинители, а сенаторите играеха ролята на съдебни заседатели. У нас партитата са възможни, въпреки противоепидемичните мерки, а желаящи сигурно има много, защото утре е Трифон Зарезан и Свети Валентин. Партитата могат да бъдат организирани в бар, зала за тържества или заведение срещу почасов наем. Офертите се намират лесно в сайтове за безплатни обяви. А при интерес ни обясняват, че при проверка от полиция и РЗИ отговорността ще бъде на наемателите. Ето какво показа проверка на Посвети у нас. В сайт за безплатни обяви откривам възможност за парти в бар срещу почасов наем. Опитвам да направя резервация за рожден ден с 20 гости утре вечер. Ограничението е до 15 човека по принцип. За утре не е свободен ден. Риска ще си бъде за вас като цяло. В смисъл, отговорността ще бъде за вас като заведение, няма да работи. В момента заведението е затворено. Ние ще ви го дадем под наем. Ако решите да сте повече хора, ще бъде на ваша отговорност. Попадам и на друга обява. Този път опитът ми да резервирам заведението е неуспешен. Нямате право да. В смисъл, аз защото за утре се чудя, имам рожден ден и искам да събера малко приятели. В заповедта на здравния министър е разписано, че тържества от частен характер с повече от 15 души са забранени. В заведенията посетители се допускат само за да си вземат храна за вкъщи. До 22 часа могат да работят и само ресторантите в хотелите. Екипи на столичната здравна инспекция и МВР провериха спазват ли се ограниченията. В първото заведение проверяващите бяха посрещнати така. И така около 10 минути, които бяха достатъчни на няколко посетители на заведението да се измъкнат през вход, до който проверяващите нямат достъп. Така, след като завесата беше вдигната, нарушители не бяха открити. Проверихме изцяло, не се установиха клиенти, имаше само едно лице, което беше вътре. Случаят е барманът. В столичния квартал Люлин инспектори и полицаи проверяват няколко заведения. Повечето са затворени и тъмни. Малко след полунощ проверяващите се натъкват на заведение, в което има компания от няколко човека. Проверяващите чакат с часове да влязат в ресторанта. Възможно е вътре да има персонал, но е възможно и клиенти. Няма как да установим нещо, което не сме видяли. Малко след 2 часа пред заведението останали само полицаите. Не стана ясно колко нарушения са засечени в София през изминалата нощ. Сигурно обаче, че проверките продължават. Опасно студено време в цялата страна. Към студа от днес през нощта и утре ще се добави и сняг. От пътната агенция съветват шофьорите да тръгват на път само в крайен случай. Ще има условия за поледици, навявания и образуване на преспи. Движението по магистрала Тракия на няколко места в момента временно ограничено и в двете посоки за камиони над 12 тона. Така е, докато се почисти. Забранено е движението на камиони през граничните пунктове Кулата Промахон, Илинден, Ексухи и Капитан Петко Войвода. Ограничението е въведено от гръцките власти заради лошото време в южната ни съседка. На Кулата има опашки от чакащи камиони. От пътната агенция призовават шофьорите да отложат пътуванията си до премахване на забраната. Заледени участъци има в Кресненското дефиле, а движението по магистрала Струма от пътен възел Бобошево в посока София е ограничено за тирове заради почистване на пътната настилка. Заради обилния снеговалеж, проходът предела временно е затворен за камиони над 12 тона. Участъкът се почиства. Няма закъсали там. Движението на тирове е задължително с вериги по път Кюстендил-Гюешево. 15 камиона бяха закъсали по-рано там по пътя към Гюешево в района на село Жиленци. Въпреки, че снегът беше малко, машини опесъчаваха, а повечето камиони бяха с вериги.
100 машини чистят снега в столицата. Почистват се и тротуарите. Предупреждението за опасния студ е в пълна сила и за утре жълт код за тревога в цялата страна. Тази нощ сняг ще вали в Югозападна България, а утре почти навсякъде. Ще се образува снежна покривка, силният вятър в южните райони няма да утихне, там ще има и виелици, навявания. Времето ще се задържи така с дни. Още в прогнозата ни. Другото важно днес, премиерът Бойко Борисов съобщи, че правителството е инвестирало над 6,6 милиарда лева повече спрямо 2017 година за доходи и пенсии в рамките на настоящия мандат. Финансовият министър Кирил Ананиев изчисли, че ръстът на разходите за пенсии е 3 милиарда и 400 хиляди, което е 37,2% повече в сравнение с 2017. За заетите в бюджетната сфера, сред тях учители, полицаи, лекари, за същия период кабинетът е похарчил 33 милиарда лева. Това е ръст от около 62%. От Елково премиерът призова децата на политиците да не бъдат намесвани в предизборната кампания. Децата ни реват у нас, внуците реват, те са демократите. И тук съм дължен деца, защото момчето на разък го познава. Той е редко сгопено момче. Симпатяга, спортив, красив, умен. Оставете го на мир. Тая ви възраст на тази години, всеки възраст. И още една новина, за която светът говори в момента. Силно земетресение разтърси Япония. По последни данни, то е със сила 7,3 по Рихтер. Близо 850 000 домакинства са без ток. Съобщава се за 50 пострадали. Земетресението разтърси район в Тихия океан, североизточно от префектура Фукушима, но е усетен в 10 префектури и в столицата Токио. В страната беше издадено предупреждение за цунами, но после беше отменено. Няма промяна в радиационните нива в района на ядрените централи в Фукушима. Преди 10 години земетресение в района предизвика цунами, което разруши местната АЕЦ, предизвика ядрена катастрофа и уби 18 000 души. А Оксфордският университет започва изпитания на ваксината AstraZeneca и върху деца. Стана ясно, че препаратът ще бъде тестван върху 300 деца и подрастващи на възраст между 6 и 17 години. Изпитанията на ваксината започват още този месец. Целта е да се провери безопасността и имунната реакция на децата и подрастващите към препарата. Детската смъртност от патогена е значително по-ниска, но опасност от тежко протичане на заразата при деца все пак има, предупреждават педиатри. Според прогнозите, ваксина, изцяло разработена за деца, може да се появи чак в края на годината. 2 месеца от началото на ваксинацията във Великобритания 14 милиона души са получили първата доза. Целта беше 15 милиона до 15 февруари. До понеделник всички над 70 годишна възраст, социалните и здравните работници, както и хора с сериозни здравословни проблеми, могат да бъдат вакцинирани. След това ще обявим как ще протече вакцинирането за останалите. Ако до понеделник бъдат вакцинирани 15 милиона, това означава, че 88% от най-уязвимите групи във Великобритания вече са вакцинирани срещу COVID-19. Жители на Варна излязоха на пореден протест срещу изсичането на Боровата гора в местността Коджатепе край града с цел строителство на еднофамилни къщи. Хората са категорични, че сечта там е незаконна, защото гората е защитен зелен пояс за борба с ерозията и свлачещата в района. БНТ първа информира за проблема в края на миналата година. Изпратена е и протестна подписка от жители на селищно образование Горна Трака до всички заинтересовани институции, с която ги сезират за проблема. След като бяха изсечени 4 декара от Боровата гора, хората сега се борят да спасат останалите 53 декара. Ще стане страшно при едно сериозно наводнение. Това, което се случи в Аспарухово, е някакъв по-лег вариант от това, което ще се случи тук. Тук, преди 70 години, именно след голямо наводнение, започва залесяване срещу ерозията и свлачищните процеси. Тези гори са защитени от урбанизация. В общия устройствен план те са посочени като зони за ниско застрояване. Застроява площи, според мен, които не са някак си са урбанизирани в последния момент.
този общ устройствен план, кога е взето решение да станат частни имоти? От Изпълнителната агенция по горите заявиха, че гората обхваща 33 имота, два от които извън горския фонд. Теренът с изсечените 4 декара е частен. Общият устройствен план на Варна позволява застрояване до 30% и дава възможност за промяна в статута на имота. От втория парцел са примахнати част от дърветата и друга сеч няма да има. Хората са притеснени и от решението на екоинспекцията във Варна да няма оценка за въздействие на околната среда в изсечения терен. И най-скандалното е в това, че всичките отпадни води от 44 къщи ще ли да бъдат заустени в непосредствено близкото дере. От екоинспекцията заявиха, че този парцел не попада в защитените зони и не се изисква екологична оценка за ниско строителство. Решението е влязло в сила, тъй като не е обжалвано. Протестиращите очакват реакция от институциите, заплашват и с гражданско неподчинение. Строгите мерки срещу COVID-19 провокираха предприемчиви ресторантьори и хотелиери в България да търсят начини да спасят деня на влюбените. Независимо от пандемията и тази година, подготовката за Свети Валентин е в ход. В Брюксел хотел превръща стаите си в миниатюрни ресторанти за двама. Заменяне на леглата от хотелските стаи с маси и романтичните вечери могат да бъдат спасени. Поне такава е успешната формула на хотел в Брюксел. Целта е да не се използва рум сервис, а да бъде пресъздадена атмосферата от ресторантите. Усещане, което белгийците не са изпитвали от ноември, когато затвориха заведенията. Това е невероятна възможност. От месеци сме затворени вкъщи. Идеята е страхотна. Хотелът е превърнал 60 от стаите си в ресторанти за двама. Нямаме приходи, не получаваме помощ от правителството. Щастлив съм, че можем да направим нещо за себе си и за хората. Примерът се оказа заразителен. Още хотели в Белгия решиха да трансформират стаите си в мини-ресторанти. След деня на влюбените, офертата ще се предлага през уикендите. А мразовитото време, което не е само у нас, предизвика положителни емоции у някои нидерландци. Судът създаде повод за забавление. Няколко ентусиасти изпробваха уменията си върху заледен канал в Амстердам. Така завършваме. Спокойна нощ.